Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя козунак с тафили. Ето и необходимите продукти. За тестото 750 грама брашно, 3 пъти пресято, 2 яйца плюс 2 жълтъка на стайна температура, 100 мл. Топло прясно мляко, 100 мл. Лимонада, 14 грама суха мая, 200 грама захар, 30 мл. Олио, 1 чайна лъжица сол, кората от 1 лимон, есенция ванилия 1 ампула, есенция ром половин ампула, 100 грама краве масло на стайна температура, запълнежа на козунака 100 грама стафиди тъмни, 60 мл. Уиски за намазване, 1 жълтък, 1 ступена лъжица прясно мляко и захар за поръсване. Започваме приготвянето на козунака. Първо ще активираме маята. За целта в голяма купа сипваме прясното мляко, към него добавяме 1 ступена лъжица захар, добавяме и сухата мая. Разбъркваме да се разтвори захарта и изчакваме 10 минути да се активира маята. 10 минути по-късно маята в таса, ето вижте. Сега продължаваме с приготвянето. Добавяме захарта, лимоновата коричка, олиото, лимонадата, яйцата, 1 ампула ванилия, половин ампула ром. Разбъркваме да се смеси всичко добре и да се разтвори захарта. Започваме постепенно да добавяме брашното. След като добавим половината брашно, е време да сложим солта. Продължаваме да добавяме брашно, след което изсипваме на плота и започваме да месим на ръка до получаване на меко, лепкаво тесто. Ето, приятели, ето така изглежда тестото, преди да сме сложили маслото. Меко, когато се задържи на едно място, лепни, но се отлепва. Сега разтиваме и започваме постепенно да добавяме от маслото. Добавяме малко масло, месим. Добавяме малко масло, месим, докато го поеме всичкото. Ето, приятели, тестото пое всичкото масло. Вижте как е, с каква консистенция трябва да бъде. Супер меко, това е точното тесто. Ето. Ето така трябва да става. Така ще разберете, че това е точното тесто. Сега оформяме го на топка. Намазняваме една купа с малко олио, прехвърляме тестото в купата, намазваме го и него, слагаме капака на купата и оставяме тестото да втасва на топличко за около 2 часа. Не дейте да го слагате във фурната, да включвате фурната и тем подобни. На стайна температура просто затоплете стаята. Докато чакаме да втаса тестото, ще накиснем стафидите, заливаме ги с уискито. Може да използвате и ром също така, но и с уиски стават много добре. От време на време ще ги разбъркваме, за да може да се накиснат добре. Ето, приятели, 2 часа по-късно тасало е много добре. Мекичко, пухкаво. Сега леко премесваме. Изваждаме на плота.
разделяме тестото на три равни части и оформяме три топки. Сега взимаме едната топка и я разточваме по дължина. След като разточим, ето по този начин, сега отгоре разпределяме стафидите. И сега навиваме на ръце. Притискаме да се затвори. И след това усукваме. Ето по този начин навиваме. Ето, приятели, първият фитил ни е готов. Продължаваме по същия начин и с останалите. Ето, приятели, трите фитила са готови. Сега защипваме ги тук в единия край. Ето така. И започваме да оплитаме обикновена плетка. Навиваме внимателно на охлювче. Без да го притискаме. Ето така. И прехвърляме в формата за печене. Сега покриваме с стреч фолио и оставяме козунака да втасва още един час. Един час по-късно козунакът вече набъбна. Сега е време да го намажем. Към жълтъка добавяме една супена лъжица прясно мляко. Разбиваме. Намазваме внимателно козунака. Поръсваме обилно с захар. И слагаме във фурната. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса в долната част на фурната без вентилатор. Задължително без вентилатор. Около 50 минути някъде. Приятели, 45 минути по-късно, ето козунака, може да видите как изглежда. В фурната е. Сега изключваме фурната и го оставяме така да постои вътре. На топличко, на отворена врата на фурната около 15-20 минути, след което го изваждаме, махаме формата и го оставяме върху решетка да изтине. Ето, приятели, козунакът вече поистина леко. Време е да го тестваме. Вижте колко е красив. Не знам дали се вижда хубаво на камерата, обаче от тук изглежда уникално бутиков козунак. Сега ще ви покажа колко е пухкав. Вижте за какво става въпрос. Уникален е. Сладък, пухкав, красив. Със сигурност ще впечатлите семейството. Разчупваме го. Вижте за какви конци става въпрос. Уха е невероятно. Красота.
Душичка. Козунак, душичка. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, дайте палец нагоре, споделете с приятели в социалните мрежи, така адски много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!